И коста, приятели на RunnyBG, аз съм тук и днес ще играем на Майнкрафт. Ето е къщата, дето я направих. Топа не може да се спи. Един момент. Са ми трябват торчове. Тям да си ги намеря. Часовниче. Взем си и двете кирки. Ето там вратата, забравих. Толкова стъмче. Ето как изглежда отвън. Според мен е красива. Така, сега малко ще прекъсна клипа, за да намеря кол и когато направя торчевете ще го пусна. И чао. И ето продължаваме. Един момент. Така. Ето както видите съм сложил торчове. Ето тези ги скочих и ги така от тук и ги слагах. Трудничко беше. Но успях. Така. 2, 4. Това беше всичко от мен. До следващия път и дано да имам милиони абонати и айде, бай-бай.